Какво ако най-големият проблем на човека не е, че греши, а че живее с грешната операционна система? Още в Едем Адам и Ева не живееха чрез усилия, чрез взаимоотношение и живота им извираше от Бог. Те не трябваше да доказват стойността си, не трябваше да заслужат любовта му и не трябваше да се опитват да бъдат достатъчно добри. Те просто живееха от живота, който приемаха от Бог и го изразяваха. Но когато избраха дървото за познаване на доброто и злото, не просто нарушиха една заповед, те смениха операционната си система. И от този момент нататък започнаха да живеят чрез заслуги. Вече всичко се измерваше с добро и зло, успех и провал, достатъчно добро и недостатъчно добро. И веднага виждаме първите симптоми на тази нова система. Появи се срама, гол съм, после дойде обвинението. Жената, която ти ми даде. И накрая се появи себе помощта. За първи път виждаме как човек се опитва сам да прикрие дефектите си, като си уши за дрехи, смокинови листа. Това е операционната система, която Библията нарича плът. Нейното мото е: аз мога сам, аз ще се справя сам, аз ще заслужа препитанието си и хляба си сам. Но Павел ни казва, че плътта не просто не иска да се покори на Бог, а не може, защото самата система е изградена да функционира независимо от Бог. Тя произвежда всичко това, което Библията казва, че нарушава първоначалния Божий замисъл. Именно завист, омраза, похот, идолопоклонство, егоизъм. Всичко това Павел нарича делата на плътта и точно за това Бог даде закона. Закона обаче не беше лекарството. Той беше рентгена. И рентгена показва счупването, но не може да го излекува. Не може да вземеш рентгеновата снимка, да се биеш по счупеното място и да очакваш то да се излекува. Както и огледалото показва петната по лицето ти, но не може да ги измие. Законът е свят, праведен и добър, защото разкрива проблема и ти показва нуждата от Спасител, но не можеш да вземеш решението чрез закон. Решението дойде в лицето на Исус Христос. Исус не дойде да направи апдейт на старата система, не дойде да подобри твоята плът или старата ти версия, не дойде да те направи малко по-добър човек, а дойде да сложи край на старата операционна система и да даде нова. Новата операционна система на благодатта. При старата система редът е този: правиш, за да заслужиш и чак тогава имаш някаква награда или приемане. А при Божията благодат е обратното. Първо си приет, получаваш нова идентичност и тази нова идентичност носи плодове в твоя живот съвсем естествено. Ти не си приет, защото си успяла, си приет, защото Христос успя вместо теб. И точно тази сигурност дава истинската промяна в християнския живот, защото благодата не започва с поведението, а с сърцето. Ако закона модифицира поведението ти, благодата променя сърцето ти. И тогава неговата любов произвежда всичко това, което Библията нарича плодове на християнския живот, а не е някакво старание да бъдеш по-добър човек.